сега какво става, хора, аз съм Рос и добре дошли в следното продължение по български 2. Както знаете, днес ще разгледаме още два клипа, които ще са посветени изцяло на български случки и така нататък. Така че това ще бъде интересно и естествено преди да започнем, просто може да подкрепите канала ми, като си купите тениска или друг артикул, като шапка, раница или свитчер в Sunday Habit, или пък използвате моят код Рос за 10% отстъпка в Озон. Започваме първо с следното продължение номер 2 на AC Lead. Този път обаче той доста бързо го е направил, малко така през пръсти, но нека да видим 3 минути. Така, иначе наистина ще е много хубаво някой да се е хване, има доста случки. Ако не се занимавах аз с YouTube, бих направил 100%. Съдебен спор for the world. О, това не си срещам, дали съм го гледал. Много съдебен спор съм гледал, иначе какво е това? Това е българска телевизия ли? Поставя, бе! Мале... Искате ли да направя клип, в който да видим как карат българските шофьори? Спортмешен! Заправя инструмента за поправка на китайските мети. Мале... Е, таблета, преживяхме хубави времена. Това е време, да му дойде времето. Време. Ще го да... Мале, 100% го е щупил. Ух! Е, може да е бил дефектен, пък, знаеш? Яко. Мислих си, че ще плес нещо като вода или нещо подобно. О, това съм оглел. Да, знам. Всъщност знам какво ще се случи тука. Гледал съм до това. Оле, и това ли е включило момчето? А, не, това не е на Левски също. Чакай, това са други. Това мога сега много по селските групи, реално. Просто да си припомня колко зле е нашето. Това беше най-доброто. Оле! Направо като Штраус се заби. Кво е това, бе? Коста, бе? Мали! Оли! Тук направо като кобрата и вкарах, човек. И да, това съм го гледал. Направо нямам дуи, ляв за войси. Айде, още един бой в съдебен спор, дами и господа! Ей, човек, как ми се догледа изведнъж? Оф, да го спря в правилния момент. Но разбрахме. Благодаря ви за гледането. Мерси, ей, си лица този клип. Естествено, сега ще отидем към втория. Човека, който го е направил, се казва Vivaco и нека да видим. 3 минути и 35 секунди, малко по-дълъг. Така. Ето затова ви казах, да гледаме българските шофьори. Оли, как я размина тази. То това си едно е в Кърджали снимано. Ай, стигай, човек. Направо нямам да... Имам чувство, че супер много ще се досам, ако гледам български шофьори. Мале, отвратително, човек. Ем, така му се пада на този дърт пияница. Ужас. А! Какво не ще се случи сега? Така, това е същото. О, ао, благодаря ти! Vivaco, благодаря ти, че ни показа! Ууу, сега с това, с острата на брадвата. Мале, за какво? А! О, благодаря ти, че ни показваш, човек. Стига, бе! Ако ще го оставиш. Оле. Live leak. Българско видео в live leak. Абе, някои хора са мега зле, човек. То пък не знаем каква е историята, предисторията. Не, това е направо... О, това ми е един от кошмарите, човек, да чукам направо ужас. Тея тирове, човек.
Ама имам чувство, че не всички клипове са български или се лъжа. Къде в България има такова нещо? Тия глупости, бе. Това по-скоро в Русия мисля, че трябва да е. Така, това съм склонен да повярвам, че е бо... Оле, това тръгна буса. Стига, бе, идиот, за какво тръгват на червено? А не, а не, он е винал на червено. А, ето ми име! Да, спомня го това все още. Ще гледаме... Така, сега се става шега, защото просто да не ви досъди толкова много. Така ще сега... Е, виж сега, което си е забавно, си е забавно. Дай хора, няма значение. Нека сега да се насочим към нещо по-важно от това, което правих до този момент. Какво е това, Рос? Фигурки. Добре, започваме. Чакай малко, чакай. Това не бях го да правя аз. А, вената. Фана. О, смига. Мога да го фърля. Браво, Вена, невероятен родител ще бъдеш. По-скоро дете да имаш. О, това съм огледал. Това е нещо като Star Wars, между другото, само че българската версия. Не сме чак толкова богати за лазерни мечове. И на кораби. Я хвани го това! О, не, човек. Това беше всичко от този клип, надявам се да ви е харесал. Между другото, понеже наскоро открих, понеже спрях за известен период от време да гледам английски клипове и ще почна от това, тъй като те са адски напред, имаха едно нещо, което следи погледа върху монитора, то беше много смешно и би било страшно интересно да се направи такъв клип, но струват 150 долара, няма как се позволи в момента. Така че хора, второто клипче, ако трябва да бъда обективен, ми хареса доста повече, имаше по-смешни работи, като имаше едно момче с нещо шалки черна тениска, който беше направо мега забавен. Така че ще се видим, благодаря ви, че бяхте с мен и ще се видим в следващия клип до тогава и бъдете здрави!